в момента вратарите, надявам се, осъзнават това, което им се дава като възможност, това, което им отказва да нужда. Борис Панесо, имаме в първа лига над 10 млади вратари, 24-5 години и по-малки. В Б-група всички са млади вратари, по-голямата си част. Така че те имат огромния шанс и потенциал да се докоснат до професионален футбол и да могат да прогресират. Абсолютно всичко си зависи изцяло от тях.